Група студенти роми установиха в свое проучване, видяхте и в новините, че в медийните текстове ромите у нас са представени с насмешка и с ирония. Те всъщност са проследили публикации за ромите в 10 всекидневника, както национални, така и регионални, и в електронни издания. Изводът им е, че пресата налага омраза, неприемане и дори отхвърляне на малцинствата у нас. Нека да видим този репортаж. Максуда е ромската махала на Варна. Тя непрекъснато расте. И с големи богати къщи, и с малки паянтови постройки. В момента там сменят елтаблата и кабелите, за да намалят кражбите на ток. Престъпление, за което обвиняват главно ромите. Това къде го правите? Във всички рискови райони, така наречени цигански махали в града. Владиславово, Доброволци, Максуда, Аспарухово и сега ще направим и хлебозавода, така нареченото Косово. Там ли стават най-големите кражби? Най-големите кражби, да. Група студенти роми обаче са против посочването на етноса на хората в медийните публикации. След задълбочен анализ, момичетата и момчетата стигнаха до извода, че пресата внушава нетърпимост към ромите. Те са убедени, че със заглавия като «Ром се чест братва земеделец» или «Роми от Монтана» отвлякоха белоглав лешоят за откуп, отношението към този етнос няма да се промени никога. Точно това е нашата цел, да покажем точно това, че доста от статиите са и усмиващи и общо взето всичко е сложено по този знаменател. Кузман и неговите колеги смятат, че част от хората, които живеят на места като това в Максуда, се изолират и заради всичко негативно, което се пише и говори за тях. Според студентите в пресата липсва задълбочен поглед към ромите и причините, поради които те избират да останат необразовани, а някои от тях дори да не говорят на български. Това го потвърждава и Зоя Демирова. Не разбират от тяхната бедност. Нямат работа, нямат пари, много деца. Какво показват по телевизията за ромите? Че са мръсни, да, че сме долни, али сме български граждани. Ромите не крадат, гладни не са стои. И аз да съм гладен, аз ще открадна. Галина Николова е част от екипа, направил анализа за медийния образ на ромите. Самата тя е студент по икономика в Югозападния университет. Някои от статите, които са представени във вестниците и в медиите, са написани по такъв начин, че дори аз самата като ромка, когато го чета и имам вече предразсъдъци към ромите и си вярвам на това, което пише. Според Кузман и Галина, ромите са представени като заплаха и бреме за обществото. А през последните години самите те се разделят на роми и цигани. И самата дума роми стана нарицателно, което вече ние самите не знаем как да се наречем. Защото когато кажем роми, то е пак синоним на престъпник, на убиец. Кое пречи е много важно. Кое пречи ние да се обиждаме един друг на нация, на етнически произход? Кое ни кара? Ами именно приказката. Ще да на черния циганет. Да слушаш баба да си идеш му малигата, ще да на черния циганет. И детето са блещи като качено. Докладът на тези млади хора ще бъде изпратен до Европейската комисия, а очакванията им да бъдат разработени специфични стандарти за отразяване на малцинствата в медиите, каквито отдавна има много други държави. При мен вече е Огнян Исаев, той е един от участниците в проучването. Добре дошъл, Огняне, заедно изгледахме с тебе този репортаж. Не е ли много крайна тази оценка, че медиите насаждат неприемане и дори омраза към това малцинство? Все пак зад тази оценка обаче има и причини защо ще го правят медиите. Нека да уточним, тук става въпрос за някои от печатните медии в България. Тоест не всички са по този знаменател, да. Това е важно уточнение. Да, това е важно уточнение. Нашата оценка е направена на базата на статиите, които сме анализирали. Доклада е написан от госпожа Илона Томова от БАН на базата на нашите срещи с нея и анализите, които сме направили на отделните статии. Доколко оценките са крайни или не крайни, това не мога да го кажа. Това всъщност оценката е огледало на реалността.
Какво в тези статии ви обиждаше? Кое беше обидното там, което и неприемливото за вас? Тук не става въпрос за обида, по-скоро става въпрос за начина, по който се отразява ромът като персоналност, като човек, като гражданин. Към него се подхожда с ирония, с насмешка или в повечето случаи като към престъпник. Това е реалността в българските печатни медии, в голямата част от тях. Добре, но няма да отречеш, че всъщност в медиите така повече време се отделя и повече място се отделя на лошите неща, не само неща, които се случват и сред малцинствата, но и сред останалия ни обществен живот. По-малко са добрите примери, добрите практики. Те по-трудно стигат до нас. Не трябва ли, за да стигнат добрите примери от този етнос, който казваш ти, че сме налагали като неприемлив, да има медиатори, които да подскажат на медиите? Ето вижте, тук има и добрия пример. Аз искам да направя още няколко уточнения. Ние не отричаме с нашето изследване, че сред ромите няма престъпници или нарушители на закона. Разбира се, че и сред ромите има, но не всички роми са такива. Другият въпрос. Дали трябва да има медиатори, които да покажат и добрия пример? В повечето случаи изследването ни показва, че към тези хора, които са успели, се подхожда като към изключения. Не, това не са изключения. Това са вече голяма част от ромската общност. Много млади роми се образоват, отиват да учат в университети, дори на Запад. Да, ти самия си пример за това. Какво учиш? Аз завърших журналистика, в момента уча психология в Великотърновския университет и продължавам да се развивам и уча. Добре, как те приемат, когато отиваш да търсиш работа? Честно казано, аз не мога да се реализирам професионално. Затова си насочил усилията към... Да, затова работя в асоциация Интегро. За жалост, не знам, понякога може би и за радост, неправителствените организации остават като най-голямото поприще за ромите с висше образование за реализация. Аз смятам, че в България все още голяма част от гражданите не осъзнават своите отговорности към обществото. Все още над нас така се носи облака, който по времето на комунизма ни е карал да мислим, че държавата ще се погрижи за всичко. Към този момент се оформили две разбирания по посока интеграция на ромите. Едното разбиране е, че те трябва да се образоват, а другото разбиране, на което аз симпатизирам, е, че без инфраструктура няма как да има образование. Не може едно дете, което стъпва в кал и гази в мрак, се прибира на тъмно, да иска да има желание да посещава едно луксозно училище. Първо трябва да се изгради инфраструктура, като се вземе инфраструктурата от кварталите, където живеят тези деца, и след това вече инфраструктурата в училището. Готов ли си да работиш ти в тази посока? Ние работим, но за жалост в обществото се е установило едно разбиране, че организациите, които работят по проблемите на ромите, са лицата, са институциите, са хората, които са отговорни за интеграцията на ромите. Не, те не са отговорни, те само могат да бъдат партньори. Не можем да очакваме от една неправителствена организация да асфалтира улица, да изгражда канализация, да поставя осветление. Това е отговорност на общината, на държавата, на съответното министерство. Навсякъде има място, което трябва да се запълни, което трябва да се заеме от ромите. Добре, ти работиш активно в тази посока. Аз ти пожелавам успех и ти благодаря, че гостува в нашото студио. Надяваме се и по други поводи. Така че всъщност да кажем, че не бива да се насажда омраза към този етнос. Напротив, всички вие сте едни от нас.